Дълго си мислехме защо най-добрите български изпълнители излизат от рок групите и кой от тях заслужава да поканим. И си помислихме, че най-добре ще бъде това да бъде първата дама на българският рок-н-рол. Дами и господа, Силвия Кацарова! Добър вечер на всички! Думите съди, спирай моите писма, но не ги чети, идвам вместо тях. Огън от любов ще запаля аз сама и да изгоря, не ме е страх. Огън от любов, най-щастливия пожар, и в единствен миг, що ми спепели, ще се прероди нежност и в красота, духости мети, думите съди. И без думи нека винаги в нас лепения шепот нежно да звучи. Любовта да бъде съдица и глас, слънчев миг в нашите души, думите съди. огън от любов, най-щастливия пожар, и в единствен миг, що ме изпепели, Ще се прероди нежност и в красота, духости мети, думите съди. И без думи нека винаги в нас лепения шепот нежно да звучи. Любовта да бъде съдница и глас, слънчев миг в нашите души, огън от любов, най-щастливия пожар и да изгори. Ще се прероди нежност и в красота, духости мети,